Хора, това е просто скандално и за пореден път медиите вече 2 дни мълчат, защото трябва да ви обяснят, че това е скандално, а те не го правят. Защо мълчат пак медиите? Сами си отговорете, но скандалното е, че България е била представена от вице-премиер на военния апарат в Пекин, редом до Путин, до Ким Чен Ун, заедно с Си Цзинпин и разбира се с цялата антинатовска коалиция от Европейския съюз, единствено, забележете, Унгария, Словакия, само проруските сателити и вице-премиера на БСП Атанас Зафиров. Правителството проевроатлантическото е позволило на вице-премиера си да присъства на този военен парад и да натрива носовете пред целия свят на евроатлантическата ориентация на България. Можете ли да си представите такъв скандал? В същото време Борисов, който вече все повече става господин никой в цялата работа, вижте го, гледайте, забележете Борисов колко отчаяно се мъчи да се хареса на Урсула фон дер Лайен и в качеството си не знам на какъв, но обикновен депутат е избутал министър-председателя на Пеевски, Росен Желязков. Вижте, който стои, не знае какво да прави, седи в средата като изтърван. Това е премиера на страната и Борисов се опитва да се прави на фактор пред председателя на Европейската комисия, докато в същото време Пеевски се е изпратил вице-премиера в Пекин при Путин и при Ким Чен Ун и Си Цзинпин, защото Пеевски, а и Борисов продължават да си мислят, че могат да стоят на 2 стола и докато гледат така на Запад, от друга страна да пращат сигнали и намигвания към Путин, защото те не са сигурни на кой да се харесат повече. Хора управляват ни безгръбначни, но много мотивирани да стоят благодарение на вас, на ниската избирателна активност, особено не гласуващи и особено гласуващите за ГЕРБ, които сега ми е много интересно как се чувстват след като те са гласували за Борисов, а Борисов обясняваш, че добро ДПС няма, а управлява с ДПС, очевидно даже е подчинен, да не говорим, че парламентарна група на ГЕРБ е лично редена от Пеевски в листите и са повече вече лоялни депутатите на ГЕРБ, отколкото към Борисов, към Пеевски са по-лоялни. Как им се струва сега да управляват с комунисти, от които Борисов им обясняваше дълги години, че ги пази, а вече са в официална коалиция с БСП? Как сте гласувалите за ГЕРБ? В същото време го питат Атанас Зафиров, вице-премиера, какво правите на военния апарат в Пекин, редом до Путин и до Ким Чен Ун и Си Цзинпин? И той казва, аз съм в отпуск и като гражданин си ходя. Вижте как изглежда случайно разхождаш се гражданин в отпуск. Вижте, прилича ли ви на случайно попаднал гражданин там?